Сори. Позна ми се тракшена, направи големата потия. То с чупена ръка, кара тротинетка. Леле, какъв пошиляк се дига тука. Ле, тук трябва да спреме да снима. Гледай как се виждат планините. Ето го братото пред мене. Вече сме в Перник. Тръгваме към, познайте къде, към Черна гора. 5-дневно пътешествие се очертава, ако всичко е наред, разбира се. И точно тръгваме. Събота, 10 сутринта. Отиваме да се возиме към Радомир. Днеска ще караме Северна Македония и ще спим там някъде. Бате ми е тургайда, аз само си се воза. Тук беше закъсал нашия приятел. Да, ма да ги буриме тия. Колко градуса си? На мотора ли? Да. Бата, аз съм на 100. Казвам ти, че нещо с охлаждането не е баш. То колко вода носи отзаде. Да, бате ми е тургайда, той ме води, той знае пътищата, аз отзад само се воза. Би трябвало днеска да гледаме някакви много яки гледки, езера, еди какво си, еди що си. Така че ще пускам камерата и ще снимам. А сега я гъса, защото трябва да песта карта за 5 дни. Добре. Тони с пресветка. Да, Куки отпреде. Има някакъв ивент на пистата. А, да. Той си е чтито каза, че има мотокрос. Може да го гледам, аз минал един път да гледам. Аз не. Но ако нямаше какво да правим, можеше да. Аз не знае, че и Камера. Тя снима натам. Я чакай, не съм си вързал каската аз. Да. Айде, нашите! Македония! И аз, всичко е ново за мене. Което е топ. О, тук някакви завойчета се подават. Хей! За такива пътчета карам мотор аз. Добре. Някакво стеснение пише тук. Колко път да се стесня. То с каква кола? Това тежи колко мотора. Абе, то беше бая голям. Там май беше това манастир. Ще ходим ли? Това и беше, защото наистина сме тръгнали на далеч. Добре. Казвам, може да връщаме. Придържаме се към плана.
Верно. Аз не гледам. Има някакъв песък. О, и още как. Ние се качихме на някаква магистрала. Абе, вятър ли има или ми бега мотора надесно, бе? Много ми бяга надясно. Не, нещо не съм. Или от пътя, или от веригата нещо. Отбиваме се от магистралата и отиваме към... Какво беше? Бада, това пак са нашите хора, казвам ти. Той е единия с хубав гес. Ти не знаеш, ама минах. Да. Съгласен съм. Аре, ще се закачаме малко за тия да ги видим какво също са. И аз не мога вие. Или Албан? Не. Не е Албания. Тия са наляво, а ние? Те ще карат някакъв... Или тук ще спът. Турци, бе! От Турция. Леко. Сори. Позна ми се тракшена, направи големата потия. Малко го засекох това. Да, много добра. Добърце, наляво. Я гледай напред. Много добре. Излезнахме от паркинга на Palma Mall. Добре. Да. Лего тук е кара. Тук пак има нещо подобие на легнал. Да, е там обратен и после десен. Обратен на там. То с чупена ръка, кара тротинетка. Тук в градски условия очите на 4 и всеки за себе си. То нещо плаче горкия. Идва от Гелендештрасе. Това му е съкръщението на ГС. А Геленде какво е? Някаква като междуселски път ли да е, нещо е такова. Внимай тука. Ми тегавичък си е, да.
А това за средна скорост, дали важи там? Дали има тук някакво такова? Нема нищо, но гледам, че малко по-напред след завойте има куки. Ама да си караме са. Завоя. Ама я гледай каква красота се отвори. Леле, какъв пошилък се дига тук. И виж, на пътя също има много пясък. Ужас. Спирам. Ако има как да се набутаме отпред, може ли? Ами да видим. Леко. Веднага. Тук изглежда някакъв хубав асфалт. Ти какво мислиш? Дръж. Не може.
Ма той на мен. Ние си караме, ама... Ние сме тук наляво ми го дава. Да. Даже да не бехме... Да, отдолу сме. Да. Трябва да обърнем. От тук. Абе, ние ще минем по стената на язовира. Добре. Батке. Я гледай тук надолу. И тук на тук. Това си якото. Вижда, тук трябва да спреме да снимам. Гледай как се виждат планините. Да направиш една главица. Но аз ни го дава на... Не, наляво. И после надясно. Дали е тука, бе? Sorry. It's still something better than nothing. We also have scooters, but we're coming from Bulgaria, so on a scooter will be a bit more challenging.